Не го виждам. Преминаваме към следващия въпрос от народните представители Байрам Байрам, Павлин Кръстев, Адлен Шевкет и Елван Гюркаш относно рехабилитация на републикански път 3-5072, Чифлик, мост, Перпере, Кокича, Миладиново, Рудина, Сестринско, Поповец, Зимовина, Лясковец. Кой ще развие въпроса? Заповядайте, господин Байрам. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, днес с колегите от Кърджалийски многомандатен избирателен район задаваме първите въпроси към вас. Надяваме се това да е началото на един конструктивен диалог и по този начин да допринесем за подобряването на инфраструктурните проблеми в нашата област. Състоянието на републиканската пътна мрежа на територията на област Кърджали, особено третокласните пътища, са в крайно незадоволително състояние. Те са усеяни с много дупки по асфалтовата настилка, множество неравности и затлачени канавки. В участъци от пътя с малък габарит, водостоците са с малки отвори и проводимост, които при проливни дъждове не могат да поемат количеството вода, което води до прекъсване на пътната настилка и селата остават с дни изолирани. Особено в окаяно състояние въпросният републикански път Чифлик, мост, Перпере, Кокиче, Миладиново, Рудина, Сестринско, Поповец, Зимовина, Лясковец, Силен, Долно Ботило, който е с дължина 23,2 км. Обслужва населените места от областите Кърджали, а също така и община Стамболово, област Хасково. Също така това е основна пътна връзка между съответно двете общини. Движението по пътя е опасно и може да предизвика тежко пътно-транспортни произшествия, ако не бъдат взети съответните мерки. Нашият въпрос е кога ще бъдат предприети необходимите действия от страна на Агенция Пътна инфраструктура за извършване на основен ремонт на въпросният републикански път. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Байрам. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Байрам, госпожо Шевкет, госпожо Гюркаш и господин Кръстев. Както споменах малко по-рано в отговор по предходен въпрос, в момента се актуализира, т.е. се изготвя практически инвестиционна програма на агенцията за периода 2024-2026 година. Цитираният от вас път 3-5-50-72 наистина премина през селата Перперек, Кокиче, Миладиново, Рудина и Сестринско, като ширината на настилката е в диапазона между 5,87 и 20, като най-тесния в село Рудина. Съгласно наредба номер РД-02-22 от 28 август 2018 година, габарита на третокласни пътища извън населените места трябва да бъде 8 метра, в рамките на населените места 7 метра, като извън населените места това включва платно за движение 2 по 2,75, респективно водеща ивица 2 по 25 см, респективно два банкета от двете страни по 1 метър. Сега, що се отнася до привеждането на пътя в съответствие с изискванията за третокласна пътна мрежа, както и основния ремонт, тъй като оценено състоянието е, че е лошо по методиката на АПИ,
то в инвестиционната програма на агенцията е залегнало възлагането на проектиране през 2024 година и изпълнението на проектирането, респективно строителство през 2025. За да бъдем реалисти, за този проект, за този път няма изготвени инвестиционни проекти, което означава практически инвестиционно проектиране от нулата през поне двуфазно, в фаза идеен и технически проект и след това възлагане на строителството. Ако имахме поне някакъв, макар и стар инвестиционен проект, бихме могли да мислим за инженеринг, което би спестило един период от сигурно минимум 9 месеца до една година. Но нямаме такъв към момента. Така че 2024-та проектиране, респективно 2025-та строителство, отговора, който мога да ви дам. Благодаря ви, министър Цеков. Заповядайте, господин Байрам. Имате думата за реплика. Благодарим за отговора, господин министър. Реално през последните 12-13 години виждаме, че особено в област Кърджали и в други области, за жалост, изпълнителната власт не е извършила никакви дейности по рехабилитацията на третокласните пътища. Ние се надяваме и ние всички народни представители от Движението за права и свободи ще следим отблизо процесите, които ще бъдат осъществени до осъществяването на основния ремонт. Дали може да бъдат предвидени средства за един текущ ремонт, защото наистина състоянието на пътя е много лошо и създава предпоставки за транспортни произшествия. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Байрам. Желаете ли дуплика, господин министър? Заповядайте. Уважаеми господин Байрам, да, няма пречка да бъдат заделени средства, които докато тече проектирането да бъдат използвани поне за отстраняване на най-тежки повреди, т.е. локални единични увреждания, типа на дупки, коловози, изравняване. Това би могло да стане там, където е допустимо, съгласно закона за устройство на територията. Да. Благодаря ви, министър Цеков.